Здравейте, аз съм Дан. Аз съм Саш. И ние сме Mind Team. Днеска във втори епизод на геймплея на Happy Wheels ще играе Сашо, той ще ви говори, оставям в негово присъствие. Да. Това е My Sword Troll, така нуб. Не мога да си взема ръцете да ги изкарам. Ела тук е, ауч, това ще я боли. Дял Коледа, извинявам се, ауч. Чак Норис. Чак Норис, Опа, Дял Коледа, съжалявам. Това газъм влияние. Дял Коледа, виж, Дял Коледа не вече. Дял Коледа е гей. Аз си изкарам ръцете. Латка, бе. Добре. Ауч. Чак Норис да е. Че горе, какво прави този? Ауч. Добре. Ще се опитаме този горе там с жена с пениса. Тъй. Той по-дебил от моя, бе. Не мога да изкараме. Са вправя. Не мога. Добре. Абе, не ми вика, не ми пука за крака ти, бе. Не ми пука, Дял Коледа. Елатка. Това съвсем не стана. Добре, последния път пробваме на този мап. Така. Моти, кил. А на дядо Коледа е хедшот. 20. Така. Значи. Spike Fall Pro. Яко. Моето момче. Ти си най-добрият приятел. Тъй, че ти трябва да си първи. Давам ти честа. Давай, моето момче. Да, го гледам с съд. Не е много хубава гледката. Да, ще ми помогне малко да го размажа. Това не беше най-добрата идея. Добре, мятам се! 10. Ауч! Добре. Сори! Накосам ме! Накосам наистина. Още малко. Сори! Докато ние минем, няма да махнем този мап. Вече сме решени. Значи цял ключ ще играем това. Добре. Виж съм. Аре, бе! Не разтегнем са пениса там. Дето ще расте. Ауч. Стига! Това нещо не знам. Аре, бе, човече. Тъй, че успя. Не. Дето успя, тъй, че. И един шип му влиза в газа също. Don't kill! Да. Гласувах. Хил. Това е бавно и... Слушай, Хило. Кой си ти, бе? Жалко, че няма не с на косачката. Какво става? Кой този, бе? Бягай, бе! Какво става тук? Гоин, да вляза вътре. Ти кой изтребител ли ти, бе? Така специален бит ти сте... Добре, какво беше сега? Откъсна ли сагата, ми стига? Бягай, бе! Та смажеш колата. Паднах под земята, флада. Така, сега се опитам да не ми се щупи гата. Какво е това, бе? Запал от сече! Дето ми сками каза. За наказание. Паднах, хора. Аре, бе! Чако беше сега. Добре сега. Фърчи, бе. Опатка. Ауч. Нещо падна там въгъла. Виж, чугато е някаква чертичка там. Силнах му газа на тос. За щастие. Така. Сега, ако ми се откърти главата, не знам. Сега не знам. Не! Сега! Махни го! Значи... Махни го! Кое? Махни го, мапа! Хора, значи сега. Първо ми се откъсна главата. Второ направо ми се откърти. Третия път се пръсна. Кой ти, бе? Следва ми сърцето ми. Аз не обичам такива нещо, аз нищо не правя. Който да го играе това нещо едно и също е. Така че няма го играе това, губя времето. The Dark Adventure. Яко, уискита! Уискита, ходя по уискита. Open over. Ще летя във въздуха. Дай, моето момче! Давай!
Какво беше сега? О, pretty good. Еми, този път само детето си метна, без да изфех натинах Z, който е Джек, това едва на... Той ти без ръце остана вече. Аз къде съм, бе? Не! Още малко остава моето момче, дай! Чао! Браво! Чао! Да го факат къде. I don't care! Да. Аз си тир... Бягай, бе! Той по-добре от мен! Давай, моето момче! Давай! Давай, ще го гледаме. Остатъка. Искам, аз гледам него. Една стъпка ма хипна! Умрях. Добре, ще мънчи. Моето момче. Ти чупа гъта, не знаеш. Да успя! Ау! Добре, жив е! Жив е той там, на байра, и реже краставички, без да си я пореже. Бе. Давай, моето момче, ще танцуваме. Не! Имаш на един там пири. Ти се виновен, моето... не знам сега. Get the token. Ще взема токен. Кой ти е? Дай! Абе, кой ти е? Не, това е невъзможно нещо. Може да е възможно, ама... Chain grab of death. I believe I can touch the sky. Ауч. Не! Искам да спра се чупя ръцете. Ауч. Върна се, гойта ми. Ето, крака ми храна. Кракът те глата. Нацепиха ми хуя, но хубаво. Слярик с гей, бе. Сигурно клипаше още не 3-4 минутки. Така, survival. Яко харпуни, много обичам. Моето момче! Добре ли си? Чакай, ще ти помогна. Няма ти помогна, ти си лайно. I believe I can touch the... Те са прави мелджитата. Те прави... Припърскел. Айде. Къснах се ръката, бе. Айде. Знам ли ще го прави? Дем хикса ми да ме уби. Или кой ти кло? Не виждам каква марка е ти. Моето момче, как си? Не си много хубаво. Не е много добре. Като дойдох до него не е много добре. Какво ли ще има вече? Шипо е. I believe I can touch... Не! Невидима стена! Не! Това беше просто май... Пили се, бе! Там така, бе! Моето момче, давай, моето момче! Ай го! Давай, моето момче, продължай! I go! Давай, иди се предавай, са блъсти колото. Игури се, и би седалката. Добре, това сигурно ще е последния път. И ще свършим епизода. Очаквайте следващия. Стой, моето момче! Той каза ли си ближше? Харпуни има. Той каза ли си ближше? Харпуни! Не харпуни, ам шипо, да. I believe... Виж, невидима стена! Убих се заради това, чупих сегата на невидима стена. Това просто беше уникална работа. Телевизорчета. Казали! For part 2. Начни 5. 5 звездички. Obi of course. Fixed. Ето последното. Последно е това. Давай, моето момче! Давай, пътне са! Сега там ще дори ти... Какво прави ти, бе? Тут е последното. Сега ако умра, слушаме клипа. Баш главата ми ли прътражи? Добре, благодарим, бе. Аз не дам, че аз съм ние сме майнти.